Здравейте, това ми е новият аквариум, който днес си го взех. Тази риба оранжевата се уплаши. Това ми е новият аквариум, който днес си приготвих. Имам само няколко рибки. Това са соледноводни риби, океански. И разбира се, рибата, която е основната атракция, са рибите клоуни. Взех си една двойка, те са неразделни, моногамни са цял живот и се възпроизвеждат. Обаче тази рибка има страшен характер. Имат си характер, няма какво си говориме. Как плува със самочувствие, баси рибата. Окей. Имам също една оранжева, която много се плаши и не знае на кой свят е. Така. Окей. Опс. Рибата клоун е страшна, много ги обичам. Имат и много интересно поведение. Те растат в Австралия и Нова Зеландия, в коралния риф. Водят се хермафродити. Те могат да се сменяват пола в зависимост от двойката. Чакай, ще се опитам да заснема оранжевата риба, която е много интересна. Крие се постоянно. Така, това е рибката клоун. Само да видиш как обръщам внимание на пръстчето ми. Окей. Така, това е кардинал. Тази риба, която виждате с червеното око, това е кардинал. Клоун е много игрив, обаче. Така. Имам една скарида, която се крие тук между каменяците. Не е от тея, където се ядат, което си мислите, че мога да я опържа в тигана. Ето виждате я, показва се. Защо си мисля, че има храна? Като почикнеш на стъклото, тя се показва. Така. Имам едно коралче там като дръвце. Много е красиво. Сега ясно се вижда. Както виждате ли ви рак в черупка? Опс. От тук. Така. Имам корали, които са доста интересни, които цъфтат като анемони, като цветя. Интересното обаче, че този корал има собствена светлина, като се освети с ултравиолетова светлина. Виждате ли? С черна светлина, ако се освети, вижте как се променя цветът. Ако се загледаш. Това е много интересно нещо в природата. Клоунът постоянно играе, постоянно има някакви движения, много ме кефи. Така. Тази риба, която виждате, точно не исках да я заснема, тя е много страхлива. Тя е доста интересна, оранжева, с виолетови очертания по нея, но много страхлива. Това също е океанска риба. Така. От тук по-лесно предполагам, че може да се види. Много бяга, бе, много бяга, бе. Така, това ми е новият аквариум, от който много се гордея и много се радвам. За бъдеще ще си го запълня с още повече риби и корали. Предполагам, някой ден ще си купа по-голям аквариум. И разбира се, искам да си купа една морска звезда. Тази риба е много интересна. Ето сега виждате малко по-ясно. Но клоуните открадват шоуто. Плуването, поведението, гордостта на тази риба е просто е безкрайно. Тази риба просто има характер. Тя сега оранжевата се опитва да ухажва черната и сигурно се карат кой да бъде мъжа в къщата. Така, това ми е аквариума. Надявам се, че ви е харесал.
Същата риба постоянно се крие. Така. Имам едни много интересни рачета, които са в черутки. Сега ще го видите тук. Ето го. Че само да наглася камерата обаче. Виждате ли? Виждаш ли? Виждате ли? Доста интересни. Имам няколко от тях. Да. Доста са интересни. И така, рибките са много любопитни. Това е страшно любопитна риба. Винаги навсякъде знае, се опитва да разбере какво става. И така, това е. За сега. Обичам ви всички и се надявам, че имате прекрасна седмица.